Добър вечер. Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Брюксел изглежда твърдо решен да обвърже отпускането на европейски пари с спазване на върховенството на закона в страните членки. Всъщност идеята не е нова, но този път е по-вероятно това да стане факт, според плановете, още от началото на следващата година. Едната страна на темата е политическата, а другата – икономическата. Тъй като много по-честото говорим само за политика, този път решихме фокуса да са парите. Как евросредствата развиват бизнеса, икономиката и стандарта на живот у нас. С Alpha Research ще проверим с допитване на живо в ефира какви са отговорите на въпроса. Според вас еврофондовете по-скоро помагат за развитието на страната ни или по-скоро раждат злоупотреби? Ето кого поканихме за дискусията в референдум днес. Добър вечер на Любомир Дацов, финансист. Здравейте. Заместник министър на финансите в две правителства преди и след приемането на страната ни в Европейския съюз с ресор бюджет, структурни реформи и координация на еврофондовете. Здравейте. Здравейте. Добър вечер на Станислав Попдончев, който е главен финансов директор и заместник-председател на Българската стопанска камара. Работила по много европейски проекти и в публичния, и в частния сектор. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на професор Валерий Димитров, ръководител на катедра публично-правни науки в УНСС, юрист. 9 години беше председател на Сметната палата. Здравейте. Здравейте. Добър вечер на Кристина Цветанска, председател на управителния съвет на Българската асоциация на консултантите по европейски програми с дългогодишен опит в работата по такива проекти. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер и на Лъчезар Богданов, който е главен икономист в Института за пазарна икономика и изследвал е през годините в голяма дълбочина как еврофондовете влияят на развитието на страната ни в отделни сфери, така че ще бъде интересно да чуем и този анализ. Сега е време да започваме. Формалният повод за това да направим дискусия за еврофондовете, разбира се, е разгорещения с нощи дебат в Европейския парламент, където отново темата за еврофондовете и за отпускането на европейски пари беше свързана с върховенството на закона, с спазването на демократичните принципи. Как смятате, господин Дацов, възможно ли е това да се превърне действително в правило номер едно и то в съвсем кратки срокове? Не ми изглежда много вероятно. Защо? Честно казано. Ами, първо, защото е много трудно извън рамките на думите, защото досега имаме думи, имаме много малко дела, да бъде прокарано такова нещо. Естествено, повечето държавите имат национални интереси, особено пред своите собствени данъкоплатци. Те също обичат да говорят за правила, как трябва да бъдат спазвани. Но обикновено се случва така, че ако погледнем аристокрацията на самия Европейски съюз, каквито са, ако мога така да се изразя естествено, каквито са тези големи политически семейства, които са в Европейския парламент, те все повече и повече почват да имат своите собствени интереси. И в голяма степен тези собствени интереси на тези партии в един момент почват малко на много места да се бият с националните политики. Макар че конструкцията на Европейския съюз и институциите все още да дава по-голяма тежест на националните правителства и на министър-председателите, особено, нали, в крайна краищата тези имат крайните решения, но изместването на властта, особено в тази посока, кара вече да има една друга каста, която работи в Европейския съюз и тя няма точно такива интереси да бъдат въвени толкова строги правила. Нали, случая и с Полша, и с Унгария, който въпреки всичко, че непрекъснато се говори, в края на краищата последните няколко години някой да си спомня да е взето някакво крайно решение или да е наложено такова, поне аз не. Да, за това в началото казах, че действително от няколко години това се обсъжда, но този път дебата като че ли влиза в по-голяма дълбочина, господин Богданов, а чухме и в първата реч на Урсула фон дер Лайен, че тя изглежда наистина решена този път от върховенството на закона да се обвърже с европарите. Мисля, че има все пак някаква промяна последните години и тя е политическа, насочена към някакво пренаписване, макар и през задния ход на конструкцията и правилата на Европейския съюз.
не с промяна в договорите, а с различни нови регламенти, нови правила. Няколко неща са нови в последните години, но разбира се, Европейската прокуратура. Ние някакси тотално забравяме за това ново нещо, ново животно, което се създава, нов инструмент. Иначе икономически, като че ли изглежда, че тези страни, които дълго време се съпротивляваха срещу събиране на ресурси на едно място, срещу повече възможности на Европейската централна банка да провежда активна монетарна политика, да наруши всъщност принципите, върху които е създадена преди повече от 20 години. А всичко това ще бъде, може би, изтъргувано от тези, които дълго време се съпротивляваха, но са в малцинство, срещу налагане на някакви нови механизми. Тоест тези, които се съгласиха с програмата фонда Шуър, с новия фонд за възстановяване и устойчивост, който ще се финансира с общи заемни средства солидарно в Европейския съюз. Това ще има много силен натиск върху тези страни, понеже са отстъпили от своите дългогодишни позиции, да наложат нещо по-твърдо. Между другото, днес след обед имаме декларация на основните политически семейства в Европейски парламент, именно в този дух. Т.е. те обръщат досегашната оговорка в съвета между страните членки за начина, по който ще се евентуално спират или пускат бъдещите фондове от многогодишната рамка и от този фонд, с доста повече така стриктност. Сега няма сделка за сега, няма решение, но като че ли ще има натиск. Според мен е променена ситуация. Господин Попдончев и госпожо Цветанска, като се базирате на опита, който имате, каква част от нашата икономика зависи от тези европейски пари? Миналия месец излезе един доклад на Министерство на финансите за оценка на макроикономическите ефекти от европейските средства за периода 2014-2020 до 30 юни тази година. Значи, от началото на програмния период симулационният модел показва увеличение на БВП вследствие на средствата от Европейския съюз с 7,7%. При други макроикономически показатели, например покачване в заетостта, 12,5% или в средната работна заплата 8,2%. Сега, безспорно, българската икономика е зависима от европейските средства до толкова, доколкото те помагат за ускореното развитие на икономиката и доколкото подпомагат конкурентоспособността на предприятията. Но да кажем, че има някаква тежка зависимост от евросредствата, по-скоро това не е така. Разбира се, има сфери, в които в много по-голяма степен могат да бъдат усетени ползите от европейско финансиране. Например, това са публична инфраструктура, било то държавна или частна, това са в земеделието. Има, разбира се, и сфери, в които очакваме доста по-голям растеж, като внедряване на иновациите, като технологичната модернизация, екологичните проекти. Но това са поне по макроикономически показатели, това е измерението. Или поне математическия модел, който смята нещата, показва това. Да. Говорим по доклад на Министерство на финансите. Но дали има логика? Защо да няма логика? Горе-долу проведем цифрите. Кратка реплика, след това. Това означава по 1% годишно, а е приноса на еврофондовете към икономическия растеж. България последните години, поправи ме, Лъчо, генерира средно към 3% растеж на годишна база. Което ще рече, че 3 милиарда средногодишно правят 30% от приноса към икономическия растеж. При икономика, която е БВП към 110 милиарда или малко отгоре. Като го изчислите, това нещо излиза, че голяма част от частния сектор не генерира нищо или генерира отрицателна стойност. Госпожо Цветанска, сега тук нашите зрители казват, еврофондовете не са полезни за икономиката, защото те са предпоставка, солта и пипера на корупцията. Вие следите, участието ни в различни проекти, предполагам по много различни европейски програми. По-скоро се научихме как трябва да се правят чисто прозрачно и ясно нещата или по-скоро тъпчем на едно място? В интерес на истината, изразходването на европейските средства са едни от най-регулираните процеси в тази държава. И между другото, България се нарежда, може би, на едни от първите места по регулации и по правила, как точно да бъдат изразходвани средствата. Ако говорим за
корупция в областта на обществените поръчки, тя не е фокусирана само и не е ограничена само до обществените поръчки, които са свързани с изпълнението на проектите с европейски средства. Ефектът от европейските средства в България според нас е доста значим, особено по отношение на частния сектор. И той е изразен в така наречения стимулиращ ефект. Ако те липсват, едно предприятие не би направило толкова големи инвестиции за толкова кратък период от време, тъй като европейските програми така са структурирани, че ние трябва да се съобразим с определен период от време, в който трябва да подготвим проектното си предложение, но с определена инвестиция. Моите наблюдения са, че когато се отвори процедура за прием на проектни предложения, в началото бенефициентите тръгват по-плахо и до последния момент увеличават максимално инвестиционните си намерения, така че да се възползват максимално и от възможностите, които програмата дава. Това, ако не е с европейски средства, или няма да се изпълни в целия този размер инвестициите, или ще бъдат разсрочени във времето, което е един от сериозните ефекти. Има и други, които след малко също Които, разбира се, ще обсъдим след малко. Професор Димитров, когато ви канахме за участие в този разговор, видях един от последните доклади на Сметната палата, тогава, когато вие председателствахте. Когато препоръката беше, разбира се, той е подробен и много аналитичен, но в едно изречение, спрете непрекъснато да говорите толкова за контрол. Вие също казахте, че е свърхконтролирано харченето на тези средства. Спрете с тия хартии, с тази бюрокрация. Просто искайте да разберете, като някой ще прави един проект, какво реално ще се промени той като направи, като приключи този проект, като го реализира. Успяхме ли това да го постигнем или според вас не? Ами, не съвсем. Разбира се, проблема е, ако погледнем през тази призма, контролната дейност на Сметната палата, там има едни специализирани одити, които така са фокусирани върху така нареченото value for money, т.е. Какво е изпълнението, какво се постига с определени вложени ресурси, какъв е обществено полезният резултат. Ето това е много важно. Какво се постига с европейските средства? Постига се, разбира се. Въпросът е в края на краищата, че има, както каза колежката тук, това е свръхрегулирана дейност. Значи имаме закон за управление на средствата от Европейския съюз. Там има тази дейност, този процес е отрупан с контроли. Има верифициращ контрол, има сертифициращи контроли. Има не само одити на Сметната палата, има и една специализирана институция, това е Агенция одит на средства от Европейския съюз, която се фокусира точно върху тези одити. Сега, за съжаление, тук има един голям въпрос. Нейните доклади не са публични, за разлика, например, от докладите на Сметната палата. Не са публични и широката общественост не знае за констатациите и изводите в тези доклади. Те са пряко се адресират до Европейската комисия и до определен кръг, например тази агенция към министърът на финансите. Но аз не съм видял някой да направи анализ, да се опита да направи анализ на тези доклади. Да види, да набележи в един по-дълъг, дългосрочен план какви тенденции се наблюдават, какви са най-често срещаните проблеми, защото там се открояват проблеми в тези доклади. Дали има индикатори за измама? Значи, говорят се много празни приказки сега, нали? Корупция, да, обаче. За да говорим конкретно, значи тази корупция трябва да изскочи именно като конкретни данни в актовете на контролните институции, включително и на европейските, например, някой занимавал ли се с анализ на дейността на ОЛАФ или контролерите на Европейската комисия. Просто разбирате ли, че разговорът е прекалено общ, прекалено тенденциозен и аз бих казал, че... А не смятате ли, професор Димитров, че... Не се виждат съществените неща. Въпрос и към останалите ще помоля за отговор. Не смятате ли, че
е нормално разговора да върви все в една посока, защото примерите, които се виждат за злоупотреби, просто се запомнят. Ето тук вече пети човек пише къщите за гости. Хората запомнят европейските фондове с такъв тип драстични примери и питат, добре, нали има свръхрегулация, в същото време се получава това изкривяване. Да, да. То всъщност разговора не е за корупцията, или поне аз мислех, че няма да си говорим за корупцията и за обществените поръчки, защото корупцията в обществената поръчка е техническа работа, както се казва, нали? Майсторска, но техническа. Въпрос е първо за смисъла и насочването на тези инвестиции. Ако щете, разговора е малко по-голям, защото ефективността на еврофондовете не е по-различна от ефективността на бюджетните средства, на останалия бюджет. Нали, общо взето, ако погледнете, няма как тези средства, които общо са на годишна основа между 6 до 8% от всички бюджетни разходи, като инвестициите, общо взето, в различните години. И такъв въпрос има. Какъв е размера годишно? Около 3 милиарда. С изключение на една-две години, когато бяхме се забавили, трябваше да изхарчим всичко наведнъж. Тогава бяха малко повече. Но, да, може би и сега ще стане пак. Защо казвате, че сега ще стане пак? Но, общо взето, дела на инвестициите, на европейските инвестиции, той е определящ и структуроопределящ, защото е между 40 до 60% общо взето от всички инвестиции. Но става въпрос, когато се постави въпроса за насочването на тези средства, начина на използване, виждаме, че понякога те са безсмислени. Те са перфектни от техническа гледна точка, но примера не толкова за къщите или за тъщи или така нататък, а имаше един пример с стадионите, да, спортните зали и стадионите. Амбиции на кметове. Това не са амбиции на кметовете. Някой ги разреши, направи тази програма, прати при тях. Госпожо Цветанска, Лучо Богданова. Според мен е нещо друго, което ние забравяме. Нека да обърна, позволете ми въпроса така и към вас, господин Богданов. Реализира се проект по програма, която съществува, има финансиране по нея, или по необходимост да има съответния обект или съответното подобрение, да кажем, на общата среда? Когато говорим за чисто бизнес проектите, се реализират единствено само защото има необходимост съответното предприятие да модернизира бизнеса си, да въведе нови продукти, да се развива. Ако говорим за публична инфраструктура, общинска, в случая и с стадионите, наистина бих казала, че тук е въпрос на амбиция на съответния кмет, който е изчерпал всички възможности. Малките общини почти нямат други възможности за капиталови инвестиции, освен европейски програми. И има действително амбициозни кметове, които успяват почти навсякъде, където имат възможност да се възползват. Това, което обаче искам само да обърна внимание, е следното. Европейските средства и бенефициентите по европейски програми са много публично изразходвани. Всички знаете, че има платформа ИСУН, в която платформа са абсолютно всички бенефициенти, с всичките им контрагенти, с стойности на договори, с стойности на финансови корекции, които дирекцията в Министерство на финансите, одит на средствата на Европейския съюз, налага. И между другото, едни от най-големите финансови корекции, за голямо съжаление, са в публичния сектор, където са институционалните бенефициенти с големите инфраструктурни проекти. Лъчезар Богданов и... Аз допълня малко с статистика, няколко нюанса. Значи не съм съвсем съгласен, че не е много зависима икономиката. Да, част от частния сектор е почти напълно независим, но специално по отношение на публичните разходи, специално по отношение на бюджетните харчове, това е доста сериозно перо. Господин Дацов каза, разбира се, средни стойности за един цял 7 годишен период, обаче ако вземем 2015 година, тогава 78% близо от инвестициите публичните са по оперативни програми. И изобщо земеделието, аз го оставам на страна тази вечер, не си говорим изобщо за общата съвпаса. Всички останали на место. От общите разходи през тази година, когато се натрупваха в края на периода на похарчени, 18,6% от всички разходи. Миналата година капиталовите разходи, ако махнем изтребителите,
от програмата, 38% близо процента са от оперативните програми. Тоест, това, което казваме, че имаме този в случая дългосрочен риск. Цялото мислене за политика на тези, които взимат управлението, започва да минава през това как да наместим едни милиарди, защото те стават все по-голям дял от това, с което те разполагат. И вместо и кметове, и разбира се, националното правителство да мисли как да създава дългосрочен икономически растеж, така че през икономически растеж, високи инвестиции, високи доходи, високо потребление, да има възможност да облага частния сектор, евентуално да строи пречиствателни станции или нещо друго в града или, разбира се, магистрала някъде по средата на страната, то започва да се фокусира единствено и само върху усвояване на нещо, което е подарено. А по отношение на това защо се харчат, едно от условията за този възстановителен фонд изрично е записан в проекторегламента, че трябва да бъдат насочвани само в програми, които отговарят на приоритетите, които се откриват в рамките на Европейския семестър. Тоест там, където икономиката на съответната страна изпитва някаква структурна слабост, нещо, което наистина много се изостанало, там да влагаш тези средства, а не просто защото ти харесва да правиш във всяко село, примерно стадион или басейн. Господин Попдончев, да. Аз тук исках да направя една вметка. Когато говорим дали цялата икономика е зависима от европейските средства, по-скоро не. Но ако говорим, например, за икономика на общините, в голяма степен е зависима. Даже има анализи, които показват как се държат инвестиционните програми на общините в началото и в края на програмния период, нали? Когато има средства и когато няма. Преди малко отворихме и по-големия разговор за качеството на проектите, които се финансират. Трябва да си даваме сметка, че 85% от всеки проект е европейското финансиране, но ние имаме 15% национално съфинансиране, което ние плащаме с данъците си. Тоест, ние трябва да вече да гледаме към проекти, които носят по-голяма добавена стойност. Особено от гледна точка на приоритетите в новия програмен период. Дали ще говорим за внедряване на иновации, дали ще говорим за дигитализация, за информационна сигурност, за екологични проекти, технологичната модернизация също. Така че част от разговора за това дали трябва да имаме иновативни салфетки или стадиони в населени места без деца и без футболни отбори е и това. Какви са нашите приоритети и по какъв начин всъщност управляваме не само европейския ресурс, ами и националния ресурс. Сега искам да видим едно допитване и ще продължим разговора, защото то по някакъв начин ще ни доориентира в този път в обществените нагласи. Кои са основните ефекти от отпусканите еврофондове за България? Хората са давали като отговор всеки верен според тях. На първо място с 88,4% развитие на инфраструктурата, следвано от облагодетелстване на определени кръгове, използване за политически цели, увеличаване на корупцията. Да видим следващия слайд. Развитие на селското стопанство, сближаване с другите страни от Европейския съюз, по-добра среда за живот на хората, по-висок жизнен стандарт. Професор Димитров, кои са най-големите плюсове и най-големите минуси на тези европейски пари? Сериозни суми, както припомни господин Дацов преди малко. Най-големите плюсове са, че има съществени публични разходи, които се правят въз основа на тези средства и най-вече инфраструктурата се подобрява. В този смисъл те безспорно са нещо изключително полезно, особено за относително бедна държава, като нашата, в рамките на Европейския съюз. И те имат безспорно добър ефект, но аз пак искам да обърна внимание на това, че не бива да се надценява тяхното влияние и тя и може би толкова много да се фокусира общественото внимание, защото, както каза Любо, те са относително незначителна част от публичните разходи. Не са чак толкова много. Освен това, ми се струва, че така до някъде, позволявам си това да го кажа, те имат известен развръщаващ ефект, защото това са пари на готово. Това не са пари, с които оперират предприемачи и които внимават къде какво влагат, защото знаят, че наказанието за лошо вложените пари е загуба. А често това води до несъстоятелност. Но мисълта ми е друга. Тук става дума предимно, за публични разходи, при които трябва да се види непосредствените ефекти.
Ами, измерват се такива ефекти. Има, нали, индикатори за, така казвам, за добре изразходвани средства. За съжаление, тези индикатори са твърде далеч от публичното внимание. И общо взето бих казал, че сега тези приказки за облагодетелствуване на определени кръгове за политически цели, безспорно има такива, имат и този ефект, но мен ми се струва, че нашата икономика трябва да се развива не на основата на средството от Европейския съюз, а да си мисли по-мащабно, по-глобално, просто как да направим нашата икономика, да я поставим в орбитата на изключително ускореното развитие. Само ще дам един пример. Дайте го и след това искам веднага да прочета едно мнение. Някой заинтересувал ли се от опита на страни, които са в първата десетка по икономическа свобода, защо са толкова богати? Защо е толкова богат един Сингапур, който е бил една дупка преди Втората световна война? Едно блато. А сега това е една от най-проспериращите и най-богати държави. Някой заинтересувал ли се от този опит? Защо Сингапур се е превърнал в такава държава? Безспорно, ние сме в рамките на Европейския съюз, в един огромен пазар, което е огромно предимство. И аз мисля, че ето България е доста по-богата вече от Сърбия, например, от други съседни държави, от които сме били по-бедни в известен период от време. Но трябва да, според мен, ударението трябва да се постави върху тези фактори, които могат да направят едно ускорено развитие към проспирираща икономика. Тези фактори, за тях не се говори, за съжаление. Обаче ето сега, много бързо искам две мнения да ви прочита. Приоритетите на общините са съгласно ситуацията. Ако нямаш канализация и воден цикъл, кога ще мислиш за дигитализация? Изобщо няма как да коментираме капацитета в повечето по-малки общини. И още едно подобно мнение. София не е България. Парите се дават на цялата страна, за да се развиват всички региони. И тук естествения въпрос е, чия е отговорността. Ако в един регион не се развиват достатъчно, госпожо Цветанска, европейски проекти, те не променят местата за живеене в този район, отговорността е на държавата, отговорността е на местни организации. Кой трябва да ги печели тези проекти, за да се променят регионите? В интерес на истината, по повечето програми, по повечето проекти се дава приоритет на проектите, които са с инвестиции, да речем, в Северо-Западна България, защото, нали, там е голямата болка. Така нареченото регионално приоритизиране. Регионалното приоритизиране. Аз искам да се върна към това, че аз не считам, че европейските средства толкова разглезват и не стимулират инвестициите. Напротив, те стимулират развитието на икономическото развитие, защото преди да получи всеки бенефициент европейски средства, той изпълнява проект със собствен ресурс, със заемен ресурс. Така че разходите по тези проекти първоначално се изразходват, те влизат в икономиката, а след това всъщност бенефициента, след като се изпълни по правилен начин, проекта получава финансирането, което го подпомага. Освен това, специално в частните инвестиции, никога безвъзмездната помощ не е 100%. Тя е процент от инвестицията по проекта, обикновено около 50 до 60. Да, обаче 70. Вижте, господин... Тоест повече пари влизат, може да се каже, че двойно повече пари влизат. И съгласно последния доклад за изпълнение на консолидираната фискална програма, към момента 60% от инвестициите, от капиталовите разходи на държавата се дължат на европейските средства. Европейските фондове са полезни, когато има прозрачност, иначе има надути балони. В България по-голямата част от бизнеса не е започнал от нулата. Много голяма част от бизнеса всъщност са даване на лекарство на болния по неправилно дозиран начин. Господин Попдонче. Вижте, цели бизнес и фирми се изхранват с печелене на проекти, твърдят хората тук и питат, чувал ли е някой от вас за понятието мъртва помощ. Т.е. за фирми, които и сами могат да си направят инвестиции без европомощ. Вероятно, чета го като папагал, защото не съм чувал. Вероятно го има, ще се върна след малко на отговор на този въпрос. Аз исках на предния за, ако позволите, за общините, защо нямат възможност да
изпълняват европейски проекти, пък и като цяло с по-скромна инвестиционна програма. Трябва да си даваме сметка, че това е по-големия въпрос за фискалната децентрализация на първо място. Общините, които имат по-малки възможности, имат по-малки възможности да изпълняват и проекти с европейско финансиране, доколкото те трябва да авансират или да финансират тези дейности. Няма как, когато основните приходоисточници са местните данъци и такси, в малките общини да очакваме, че те ще имат голям капацитет. Именно затова и голяма част от тях разчитат предимно на европейско финансиране. А що се отнася до помощта, която се дава на предприятията и че има... Вероятно има действително такива предприятия, които основно живеят от европейски проекти, но аз не мисля, че българският бизнес разчита на печеренето на европейски проекти. Малък процент. Около 8000 са проектните предложения, финансирани по настоящия програмен период на оперативната програма. Добре, откъде идва тогава това усещане, 8000 предприятия са получили подкрепа по всички оперативни програми за период от близо 7 години. Говорим до 2019, до преди COVID-кризата, тъй като тук нещата се промениха с други средства, които се отпуснаха за това. Значи 8000 проекта, аз не мога да кажа, че бизнесът се изхранва с европейско финансиране. А защо, господин Дацов, такова усещане имат хората? За кое? За това, че бизнесът се изхранва с еврофондове и че всъщност прекъсно се говори за европейски фондове. Това пък... усещане. Всъщност той бизнесът се изхранва. Зависи как се гледат на нещата. Между другото, понеже всички се познаваме отдавна и си разбираме от работата, ако искате, може... Нещата могат да бъдат представени в двете светлини. Ние може да изкажем, че еврофондовете са много полезни и са безкрайно лоши. Например, ако си играем с статистиката, както госпожата преди малко направи, 60%, само че от 6,6 милиарда планирани за тази година инвестиции, към по-миналия месец бяха 1,6 милиарда похарчени. От което ще рече, че 60% от 1,6 милиарда са нищо. Да, до юли. Тоест, на проценти го докарваме, на суми като планиране и изпълнение, общо взето всъщност са... Превишенията в бюджета не се дължат толкова на добрите резултати на данъчните приходи, колкото на това, че се спестяват, т.е. не се планира добре и се спестяват една голяма част от... Те ще се похарчат, извинявай, че те прекъсвам. Значи, да, как се изглежда похарчат? С допълнението в кохезионната политика, което е заради кризата, по изчисления последни данни, това, което не е усвоено, но както изглежда е договорено, за следващите две години около 9,5 милиарда лева. Да, но... без новите антикризисни неща, без новата програма. Тоест, те ще ги, както стана видимо, 2015... Видимо има проблем ще... с планирането. Видимо, да. Видимо има проблем с капацитета за изпълнение на тези програми. Видимо има проблеми с качеството. Защото аз съвсем наскоро се хващах на бас с един приятел, че ако оставим една магистрала, която е не е изпълнена последната година и завършена, т.е. минало е поне един годишен срок. Много се радвам някой да ми покаже отсечка от 10 км, по която не друса и колата ти може да се движи нормално. Или пък след една година да намериш някъде нормална маркировка на тази магистрала или нещо такова. Така че от една страна е похарчването на парите и ефекта, модела на прилагането на тези пари и накрая идва и модела на изпълнение и ефекта, който се възвръща в икономиката заради качествено или некачествено строителство. Ако погледнете, дълги години никой не може да даде отговор за няколко неща. 15% от земеделските производители получават 75% от субсидиите или някакъв точно там процент. В областта на изпълнителите на обществените поръчки, пак странно нещо, ако броите директните изпълнители, различните форми на съюзяване или на поставени лица, пак ще видите, че нещата опират до един много тесен брой от хора, които всъщност са в този бизнес и го контролират и отличат голямата част от парите. Другото нещо, съгласете се с мен, че ако погледнете... А това е, извинявайте, но искам да включим и останалите в този разговор. Това е знак, че има определени кръгове или това е нормалната логика на пазара, че просто някакви фирми могат да изпълняват тази дейност? Факт е, че достъпа до фондовете в предишните години, макар че с много по-малко средства, имаше много повече фирми. Приблизително мисля, че
колко се води статистика, нали, за последните две години не съм много сигурен, но между 30 до 40% от фирмите, които са изпълнители на такива обществени поръчки, са по-малко, отколкото в предишните години. Тоест, стеснен е обхвата. Но въпросът е и за планирането. Направо... А качеството? Качеството, след като вече сме изпълнили проекта, дълготрайният ефект за всички нас, кой следи този процес? Това е политически въпрос. Значи, имат според мен 300 пала на критика, основателни към подобен вид трансфери или субсидии, или подаръци от някъде отвън. Значи, първият, разбира се, е този елемент на корупция. Като е нещо чуждо, не твое, не са твои пари, харчиш, естествено, че винаги има някакъв стимул да по някакъв начин да се облагодетелстваш. Също свързано с това и с снижаване на качеството, евентуално, за да така. Второто стъпало е, дори да няма корупция, дори да няма такава злоупотреба, ти може би създаваш нещо само за да го усвоиш. Тоест това, за което много често говорим. Има програма, дори да процедурите да са окей, дори да е построено това, което е построено, то не се използва, защото е по някакъв начин неадекватно на приоритетите. И третия, разбира се, това, за което говорихме, е тази зависимост. Ти ако знаеш, че 15 години напред ти е гарантирано, нали, вижте всички заглавия, 29 милиарда за следващите 9 години, 29 милиарда евро. И някакси народ, всички, които управляват, всъщност главите им е тази фокус е 29 милиарда евро и това са 58 милиарда лева. И всеки, който прави управленска програма, вместо да мисли, както каза професор Димитров, как да имаме бърз икономически растеж, как да станем богата страна и да не ни дават еврофондове след 10 години, на всеки в главата му е дай да сядаме екип тук експерти, да мислиме как най-умно да ги разпределиме, дори с добри намерения, едни 58 милиарда. А специално за смисъла, това трябва да се промени. Аз се надявам, че ще има промяна под натиск отвън, под натиск от, ако щете, холандците, финландците, дачаните. Когато правиш едни разходи, те да са свързани с нуждите точно на страната. Когато имаш цел следващите 10 години, какво искаш да бъде твоята страна? Дали искаш да има повече деца в училище и по-малко отпаднали? Дали искаш повече връзка между университети и бизнес? И много-много други неща. Дали искаш бизнеса да инвестира в технологии? Дали искаш администрацията да е смарт? Дали си искаш всички регистри да са свързани и администрацията да си общува само с умни начин и да не тормози бизнеса и гражданите и самата себе си да не тормози спреп... Каква беше как думата? Професор Любо, Димитров, според вас? Тогава има смисъл да направиш нещо. Ако позволите на допълнение, това всъщност е принципа, който действа и в настоящия програмен период. Пари срещу реформа. Ма не действа. Не действа защо? Защото фокуса не е върху ефекта от реформите, а фокуса е върху това има ли държавата стратегия за многоточие. Има стратегия, значи всичко е наред. Между другото, ако се върнем в началото на нашия разговор относно механизма, който предвижда Европейската комисия за върховенство на закона, може би е по-удачно настоящия механизъм, пари срещу реформи, да бъде преразгледан, отколкото да се вкарва нов механизъм, който ще бъде с доста по-неясни и дали въобще ще могат да бъдат обективни критерии, по които комисията ще може да оценява върховенството на закона. Тук е всъщност разковничеството. Иначе във всеки един проект има задължение за устойчивост на резултатите. И те са дълги години. Дали ще са 5 години в повечето проекти, основно е това. Въпросът е какъв е този резултат, на който търсим устойчивост. Професор Димитров. Професор Димитров. Да кажа само, че ето, Любо Дацов е специалист точно по в областта на бюджета и много добре разбира и той се е занимавал лично с програмното бюджетиране. Okay. Значи, ако се поставят нещата на основата на едно програмно бюджетиране, което се правят нескончаеми опити да бъде въведено в българската система на публичните финанси, и в край на краищата там принципа е пари, ресурс срещу резултат. Тогава нещата биха придобили много-много по-успешен и ефективен вид. Но той може да каже докъде се е стигнало в това отношение. То Сметната палата преди месец и половина изкара един доклад точно за програмното бюджетиране и там директно си каза, че от 2006-2007 година нищо не е мръднало. За съжаление така. Аз бях в Сметната палата, когато се говореше за това и се работеше в тази насока. Сега просто съм... Ако принцип не се стъпи на него, значи няма да се случи. Само по европейските програми има програмно бюджетиране.
Самите програми са един стратегически документ, в който са посочени приоритетите и срещу тези приоритети стоят едни средства. Те са съобразени, естествено, с приоритетите на Съюза. Тоест, искам да кажа, че това като документ съществува и той се спазва. Иначе просто не може да бъдат възстановени разходите, които държавата прави. Защото, нали, първо, бенефициента получава одобрение на един проект, изпълнява го, получава си финансирането от Министерство на финансите, от управляващите органи, след което държавата ни кандидатства за възстановяване на средствата от Европейския съюз. Така че, за да може да си получим ние като държава средствата обратно, трябва да спазват тази програма. Аз искам да кажа нещо за ефектите от европейските програми. Отново ще се върна към частния сектор. И ще ви разкажа един случай, който всъщност все повече аз го срещам. Много голяма част от всичките бенефициенти казват така, ние сме благодарни на средствата, които получаваме, но всъщност най-големият ефект, който ние получаваме от тези проекти и тези програми е това, че благодарение на стимула, който ни дадоха европейските програми, ние модернизирахме производството, осъвременихме условията за труд, почнахме да произвеждаме нови, по-качествени, повече продукция. Нашите контрагенти от Европа са много повече, разчитат вече на нас. Ние може да със същото качество, както едно европейско предприятие може да произвежда даден продукт, вече в България може да се произвежда, защото ние имаме супер въз основа на европейските средства, не във всички икономически сектори, но в доста има вече много голяма модернизация на промени се обаче технологичното оборудване. Това е големия ефект. На времето ги мислехме всичките тия неща, защото България банковия сектор даваше кредити с 12-15% лихва и на предприятия, които нямаха 300-400% обезпечение и 10 години история, почти не даваше кредити. Нали, казано съвсем грубо и така, малко профанизирано. Значи, нещата са различни сега от 2004-2005. Нали? Абсолютно. И в този смисъл вече голяма част от бизнеса трябва да се обърне към, да ги наречем, нормалните начини за финансиране, особено в тази среда на ниски лихви. Включително, между другото, и дори частично субсидирани заеми с частични държавни гаранции, но все пак кредити. Тоест, грантовете, вече пряката помощ за бизнеса започва да изглежда малко странна при нулеви лихви. Тук имаше, между другото, един въпрос и на наш зрител, който беше точно в този смисъл, в който казва и господин Богданов, че може би, ако по някакъв начин ти си ангажиран с това, че взимаш парите на заем, просто няма да се случват безсмислени пародийни проекти, които след това да остават лош имидж върху тази помощ. Ако мога само да кажа нещо, ще отговоря на това. Ние не искаме да кажем, че, или аз поне не искам да кажа, че европейските фондове са само лоши неща и нямат принос за развитието на икономиката и, ако щете, и процедурите. Нали, най-малко, когато аз бях за министър, повечето от тези системи бяха изградени и структурирани тогава. Но ми се струва, че след вече толкова, 2007 година сме в рамките на Европейския съюз, е нормално да имаме по-големи изисквания, да искаме нещата да изглеждат по-модерни и някак си капацитета на самата администрация и хората, които прилагат тези еврофондове, да бъде по-висок. Е, това е големия проблем в момента. Защото всъщност вие сте, нали, от всички нас, сте може би единствената и до някъде господина, която работи на терен, както се казва. Ако погледнете, няма програма в момента, която да върви, която, ако са малко по-комплексни условията и изискват някаква интеграция, т.е. комплексни условия, свързаност на проектите, която в момента да е реализирана. Всичко, което образно казано е дупка и се пълни, върви. Защото просто изсипваш парите, зариваш и... Но искате да кажете, ако трябва да се свържат различни сфери, за да донесат по-сериозен ефект. Дори не само сфери, дори в една сфера или подобна сфера, пробвайте да накарате, дори не само водите, нещо, пробвайте да накарате 7 общини да направят проект, който е помага на целия регион. Значи, едно е всяка община, кмета, пуска фиш, прави
зала, стадион, градинка, нещо, нали, санира някоя детска градина. Пробайте така, да седнат на масата и да кажат, добре, ние имаме общ проблем, имаме общ бизнес, искаме приобщо да привличаме тук индустриални инвеститори, или искаме да си оправим техникумите, или искаме прино там, където има университети, да ги свържем с бизнеса, но не една община, един бенефициент, една поръчка, един изпълнител, а искаме да направим нещо интегрирано и трябва няколко неща да направим. Трябва ни едновременно да оправим и пътя, едновременно да направим нещо свързано с образованието, едновременно още нещо трето да направим. И тогава, както и господин Дацов казва, нещата стават трудни, защото, нали, много е лесно да пуснеш един такъв структуриран фиш и да кажеш, сега ние си разбираме от вода, правиме само за вода. Другите казват, ние от спортни зали разбираме от регионите, там градчета в растеж, ние правим само терени, баскетболни игрища, футболни игрища. И тази, нали, как се кажа, облагородяване на градската там. Как може, господин Попдончев, това да го постигнем? Тази синхронизация на, още, на нужди и на общ интерес? Още защото в предходния програмен период се говори за тази възможност за финансиране на по-големи проекти от различни оперативни програми. За съжаление, все още нямаме много добри примери в тази посока. Да не говорим, че част от оперативните програми съвсем доскоро имаха и съвсем, да кажем, общи цели или такива интервенции. Говорим най-вече за човешки ресурси и за програма наука и образование. Така или иначе, дали това е в ръцете на управляващите органи, на съответните оперативни програми, дали в самото министерство, трудно се постига ние, такава когато съгласуваност, да може подобни проекти, големи, не само инфраструктурни, разбира се, да бъдат финансирани по различни инструменти. Ние, когато се готвихме за разговора с вас, видяхме, че в момента ето нещо актуално, свързано с последствията от корона кризата. В момента Европейската комисия финансира малки и средни предприятия заради последствия от корона кризата. Парите се дават за иновативни стратегии, общата стойност е 3 милиарда евро и за тях се кандидатства директно. Тоест не ти трябва тук, не минаваш през наши институции, директно. България е спечелила един проект, Испания 39, Италия 20, Великобритания 26. Даже има Брекзит. Как да тълкуваме това? В интерес на истината, няма нищо публично. В смисъл няма публично. Очевидно е доста непублично било начинът, по който се е правен подбор на тези проекти. Но аз искам да се върна. Ние не знаем колко са кандидатствали, разбирате ли? Да, не знаем колко идеята са кандидатствали. Идеята е, ние достатъчно инициативни. България сме доста по-прозрачни, отколкото Европейската комисия, която прави своите процедури за избор на проекти. И повярвайте ми, това е така. Аз ще се върна на това, което в началото казах. Силната регулация и многото контроли по проектите. Те стигат до там в момента. В началото, между другото, на този програмен период, Европейската комисия казваше, упростяваме правилата. Упростяваме. Нали, и професор Димитров, и те стават все по-сложни, при което всъщност много по-трудно ли е днес, отколкото преди примерно 15 години? Разбира се, ние за това, нали, моята гилдия съществува, защото ние сме много високо специализирани като експерти, тъй като може да четеме проектния език, той е неразбираем за повечето хора. Но правилата стават толкова сложни, че администрацията вече абсолютно се задъхва и не може на време да разгледа проектите. Искам да ви кажа, че има управляващи органи и администрация, която финансира тези програми, които вече 2 години, да речем, им трябва за да разгледат проектите по една процедура. Сега те първа с тези средства, които идват, които ще покрият проблемите с COVID пандемията, предвижданията са за някакви хиляди проекти, които трябва да бъдат финансирани. Аз не виждам кога и коя администрация ще може да ги обработи. Като имате предвид, като имате предвид, че действително интересът е голям и
почти по всяка процедура има многократно повече проектни предложения, отколкото бюджет. Но всичките администрации трябва да разгледат всичките проектни Професор предложения. Професор Димитров, след това две мнения на зрители. Господин Попдончев, ще ви помоля да ги коментирате. Да коментирам това, което вие казахте. Това е един, може би, симптом, че така, свързвам го с една стара слабост на българския бизнес и на българското предприемачество, че се влагат много малко средства за иновации и за развойна дейност. Общо заето единици са българските компании, които сериозно гледат на този въпрос. В този смисъл, така, струва ми се, вижте колко ние големи компании имаме, къде са, на кои борси са, нали, са листвани, а какъв е мащаба просто на нашия бизнес? Аз не се учудвам от това, което казвате, защото струва ми се, че въпреки така, че бизнес средата се е променила доста и че българският бизнес е много по-различен от това, което бил преди 10-15 години, струва ми се, че ние не напредваме именно в тази посока. Значи ние, това е слабост на българския бизнес. Малко разходи и малко инвестиции за иновации и развойна дейност. Така че това не ме очудва. Господин Попдончев, искам много бързо да ви прочита. Тук има доста казуси и примери, които хората дават, но един специално към вас мнение. При обществените поръчки в строителния сектор има концентрация на дежурни печеливши фирми, които ползват посредници и те други посредници и така нататък. За това качеството е лошо. По пътя на посредниците парите намаляват. И едно по-различно мнение. Какво означава, че парите отиват в наши или ваши фирми? Това е мнение, което се разпространява масово сред хора, които нямат никакви фирми. Бизнеса не вдига шум и съвестно си обжалва обществените поръчки тогава, когато вижда, че има някаква нередност. Кое по-скоро е вярно? Сега очевидно и двете мнения са от средите на хора, които са в бизнеса. Очевидно и двете сигурно в някаква степен са верни. Сега, от гледна точка на оперативните програми, три от най-големите оперативни програми са свързани с обществени поръчки и то в областта на строителството. Факт е, че поне по бюджет, оперативна програма транспорт, регионално развитие и околна среда има този бюджет около 10 милиарда лева за този програмен период. Ясно е, че там в сектор строителство, там са насочени голяма част от тия средства. Не може да няма подозрения за злоупотреби. Сигурно понякога се случват и такива. Има ясни механизми, по които това се следи. Бяха споменати една голяма част от европейските институции и от националните в това число. Така че има си механизъм за обжалване на обществените поръчки. Като казахме отново злоупотреби, много бързо един пример, защото според мен той е важен за това, което предстои. Извинете, когато говорим за злоупотреби, трябва да се говори с точни примери и с числа. Добре, с точни примери и числа. Имаме много малко време, но ми се струва, че това е интересно. Ще ви помоля много кратко да го коментираме. ОЛАФ, когато публикуваха своя доклад септември месец, направиха според техните разследвания, те правят един списък, в който се вижда кои са страните, в които са засечени най-много злоупотреби след разследванията. На първо място Румъния, на второ място Италия, след това Полша, България, Гърция, след това някъде малко по-надолу Унгария. Въпросът тук, фундаменталният според мен, е следния. Има страни, взимам за пример Италия, които според официалните данни на ОЛАФ са на второ място по разследвани злоупотреби, но в същото време там не съм чула да има обструкции към спазване върховенството на закона. Има в същото време страни, в които има такива критики за неспазване на принципите на правовата държава, но те пък не са в първите по злоупотреби с еврофондове. Как ще излезем от тази ситуация при нови правила? Вижте, ако позволите, ОЛАФ е структура... Много кратко. ОЛАФ е структура, която работи по сигнал. В първия програмен период ние имахме доста сигнали подадени към ОЛАФ и имахме страшно много разследване. Бяхме на едно от първите места по проекти, които са разследвани от ОЛАФ. В този програмен период няма. Така че едното, не знам дали има смисъл да се свързва с другото изобщо. Много кратко коментар, да, заповядайте. Не всяко разследване означава, така да се каже, злоупотреба и измама. Има много грешки в
Просто има грешки, безспорно е това. Но грешките, многото грешки не значи непременно корупция. Значи, хайде да видим колко от тези злоупотреби са стигнали до прокуратура, да повдигане, до образуване на наказателно производство, до предявяване на обвинения и осъждане на виновни. Колко от тях? Много малко. Аз поне. Може ли някой от тук да се сети за такъв случай? Това, което аз запомних от статистиката, е, че препоръките при нас са 7. Мисля, че 7 са случаите, 7 са и препоръките. В Румъния бяха малко повече, но нали, просто го казвам като някакъв пример за това какъв ще е в крайна сметка принципа. Кое ще бъде по-важно, как се харчат европарите или в условията на каква ситуация в съответната страна членка. Може да се каже, че може би и степента на контрол в тази област е доста по-висок. Нали, говоря не на технически контрол в страна на фондовете, а в други области. Ако погледнете, аз не съм не съм оптимист, че нещата могат лесно да се оправят, но погледнете през последните години колко публично-частно партньорство има в областта на магистрали, мостове, тунели и други неща, които всъщност можеха да бъдат отворени и направени с частни пари. Всичко, когато се прави с държавни пари, и ако погледнете от 10-те най-големи компании в България, мисля, че 7 са компании, които са изцяло печелят от държавни поръчки или са свързани с лицензионна дейност от страна на държавата. Нали, такъв тип бизнес, нали, той дава само отговора. Освен това, до достъпа, до строителство, как се контролира нещо, след като кариери... Лъчезар Богданов, госпожо Цветанска, просто с по едно изречение по критериите и след това финални резултати и нещо за финал. Не, аз само за финал да кажа от сега. Значи трябва да гледаме напред. Еврофондовете първо не трябва да отидат там, където частния сектор и пазара работи. Първо, трябва да решават структурни, дългосрочни проблеми. Т.е. как да се поставят основите на нещо, което ще даде ефект след 5, 10, 15 години за по-добро качество на живот и просперитет на всички. А що се отнася до просперитета, нали, трябва да има малко мисъл. Ако смятаме, че можем да градим икономика на знанието, да тестваме автономни автомобили, дронове, плавателни средства, да сме шампиони в най-умните електрически велосипеди или най-готините батерии, всичко, което по веригата е нужно, за да имаме човешки капитал, хора, знаещи, инженери и така нататък, инфраструктура, регулации, всичко това е нещо, което трябва да се промени следващите 4, 5, 10 години и то може частично да бъде подкрепено с еврофонда, ако има, разбира се, умномислене. Кристина Цветанска. По темата за критериите, просто в едно изречение или ако искате, нека да видим резултатите, че ни остават някакъв и 2 минути, може би вече и по-малко. И сега ще ви дам възможност за финална реплика. Моля ви да ги видим. По-скоро помагат еврофондовете за развитието на страната, смятат 43% от участвалите в допитването, по-скоро раждат злоупотреби 55% на 100%, без мнение 1,5%, много слабо раздвижване, но общо взето от двете крайни тези има лек спад и увеличаване на броя на хората, които казват, че трудно могат да преценят. Материята определено не е лесна. Заповядайте за финална реплика. Да, според мен и всъщност резултатите са логични, защото е по... така е по-интересно и в медиите да се говори за повече проблеми, отколкото за добрите примери. Аз продължавам да казвам, че еврофондовете са полезни за развитието на икономиката и на обществото и колкото можем по-бързо да ги използваме, толкова по-добре ще се отрази на развитието на както на икономиката, така и на нашето общество. Професор Димитров, и просто по едно изречение съвсем кратко. Разбира се, те са много важни. Ще се използват, но за мен е много по-важно е България да се придвижва по-бързо напред по индекса на икономическа свобода. Аз лично мечтая кога ние ще влезем в първата десетка. Това е най-важно. Само изречение, господин Дацов. Всъщност, много по-важно е държавата да се развива, защото еврофондовете са една частица от общата среда. Те няма как да бъдат нещо различно от това, което е общото. Тоест, нашите претенции трябва да са към всички системи и към държавата. Благодаря. Лъчезар Богданов. Да си пожелаем 2030 да не отговаряме на критериите за получаване на еврофондове или поне голяма част от тях, защото сме станали богати. Това е в крайна сметка крайната цел. Абсолютно. Господин Поп Дончев.
въпроса дали трябва да има еврофондове или не, по-скоро като въпроса трябва ли да членуваме в Европейския съюз. Ясно е, че трябва да ги има, защото те ни правят и ни доближават до по-богатите в общия пазар. И отново ще повторя, важни са приоритетите за следващия програмен период, който се готви сега. Дигитализация, иновации, енергийна ефективност, информационна сигурност и всичко, което носи по-голяма добавена стойност. Благодаря ви за участието в тази дискусия. На вас, че бяхте с референдум, останете с БНТ. Приятна и спокойна вечер. Добре.